Малко ме изненадвате. Не ме намирате в такова положение, в каквото трябва, ама нищо. Ние, производителите на Саздарма и Бахор, няма да оставим културата и Бахора. Ние обичаме и културата, и Бахора, и затова, и операта обичаме, и Бахора. И ще обичаме и театъра, и Бахора. Тайде, защото ние обичаме и операта, и оперетата, и Бахора. Въобще сме, обичаме. Всичко обичаме. Той сладолет ли? И сладолет обичаме. Малко черен мислен, както и да е. Значи, така, аз лично съм тръгнал, знаете ли откъде? От тука. С помощта на тия две ръце, тия две малки ръце, които свършиха доста работа, ние успяхме да направим Саздарма и Бахор, за да можем, сега, като идвате при нас, да взимате пари, ние да ви ги даваме. Нали? Той сладолет ли е? Ние обичаме Бахор... културата. Май ви спря камерата. Продължаваме, за да може да стигнем вече до... Можете ли го тъй? Трудно е, а това? А това? И 4 пръста. И трябва да се учите и да... Фирим! Ще дадем, няма да го оставим. Колко искате всъщност? 50 000. Вие се осрахте. 50 000. 50. Айде, ще ви дам 49 последно.